Помагам, творя, уча и благодаря. 50 предизвикателства за добри деца е комплект от карти с забавни цветни задачи за деца на 4 годишна възраст, чрез които мочоганите ще освоят най-важния урок, който можем да научим в живота си, а именно как да бъдем добри. Като тук са подбрани 50 вълшебни карти с предизвикателства с възпитателна цел, които стимулират различни качества и способности на детето, учейки го да се справя с трудности и да мисли за другите, да изразява емоциите си и да се усъвършенства с помощта на задачи като да подреди цялата си стая без да се налага някой да му помага и да напише колко време му е от него. Да се научи с помощта на възрастните как да зашие скъсън чорап или друга своя дреха. Да изпълнява за една седмица едно от домашните задължения на мама или пък да се научи как да казва благодаря на четири езика. Като към комплекта има и още една специална карта, в която да отбелязва изпълнените задачи, с които е успяло да се справи. И така остава само да вземете картите в ръце и заедно да се потопите в голямото приключение, наречено 50 предизвикателства за добри деца.